Слушали сте още, че бе казано на древните: клетва не пристъпвай, а изпълнявай пред Господа клетвите си. Аз пък ви казвам, да се не кълнете никак, ни в небето, защото е престол Божий, ни в земята, защото е подножие на нозете му, ни в Иерусалим, защото е град на Великия цар, ни в главата си се кълни, защото не можеш направи ни един косъм бял или черен. Но думата ви да бъде да, да, не, не, а каквото е повече от това, то е от лукавия. Слушали сте, че бе казано око за око и зъб за зъб. Аз пък ви казвам, да се не противите на злото. Но ако някой ви удари плесница по дясната страна, обърни му и другата. И на тоя, който поиска да се съди с тебе и да ти вземе ризата, дай му и горната дреха. И който те принуди да вървиш с него 1 миля, върви с него 2. Томува, който ти проси, давай. И не се отвръщай от оногова, който ти иска назаем. Слушали сте, че бе казано: обичай ближния си и мрази врага си. Аз пък ви казвам: обичайте враговете си, благославяйте уния, които ви проклинат, добро правете на уния, които ви мразят, и молете се за уния, които ви обиждат и гонят, за да бъдете синове на вашия Отец Небесен, защото Той оставя своето слънце да грее над лоши и добри и праща дъжд на праведни и неправедни. Защото ако обикнете уния, които вас обичат, каква вам награда? Не правят ли същото и митарите? И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не постъпват ли те и езичниците? И тъй бъдете съвършени, както е съвършен и небесният ваш Отец.